Добро утро, успешни млади хора, тъй като абсолютно нищо съществено не правя. Това е мой мотор. Много е гадно. Да спа, да ям, защото живеем един живот. Горе ръцете. Вчера се контузих. Ще правим оркестър, нали? Не дам повече да... Виж ма розово за момиче. Не. Кой си говори с теб? Сега искам да ви покажа какво страхотно приятелче си имам от няколко дена. Кажи нещо. Сериозно очакваш да кажа нещо? Осъзнаваш ли, че съм котка? Това заради ли? Не, добре. Ми какво да кажа? Ти си голяма скрънца. Днеска само 3 парчета луканка ми даде. Какво очакваш? Да те хваля ли? Ай си тир. Чакай бе. Ехо, благодаря, че сте цъкнали на това видео и че въпреки последните 2 пародии на видеа, които направих, продължавате да ме гледате. Най-вероятно този влог ще бъде сбор от няколко дена, тъй като в един ден не мога да покажа абсолютно нищо съществено, тъй като абсолютно нищо съществено не правя. Това, което ще се случи днес ще си ходя на Русе, класиката ще ходя на фитнес, това е. Това котенце, което го видяхте, е много сладко. Откакто съм се набяла, спи на моята тераска и даже тая сутрин беше с бебенцата си. Ама те като му усетиха, избягаха. Много съм страшна. Айде да видим какво ще се случи този път. Все още си търся компания за риба. Все още не мога да навия никой да дойде с мен за риба. Аз не че мога много да ловя. Бащал съм най-много такова шаранче. Ама пък желанието е важно. Сега да видим дали ще оцелеем. Последни думи на влога. Човек много захвачен. Гущен. Ела, кажи нещо за влога, ела. Не там. Айде да снимам. Дай да снимам. Сега. Това е мой мотор. Ючето ми е стик. Снимай де. Оп. И това съм аз. Днеска снимахме мотора. Става много добре. Има много хубави кадри. Не знам какво да кажа друго. Аз съм в тон. По-силничко много само. яки. Човек, какво да приказвам? Ами именно, че не знам. Ама по-силно, защото едва ли се чуваш от това. Чувам се, убедена съм. Добре. Много е гадно. Също мога да включиш. Много е гадно. Трябваше да снимам и преди да се направим снимки. Да, Ей, сега толкова. сега. The next day.
Снимай трите едновременно. Давай сега, хайде кажа. Успешен, приключен фитнес ден, как се нарича. Успешно приключила тренировка Ама гледай в камерата. 27.07 юли 26. 27 юли. Разкажи за себе си. Коя си ти? Аз все още не знам коя съм. И какво тренира днес? Днес тренирахме ръце, защото нямаме сили за кардио. И маратона ще остане за някой друг път. В колко маратона си участвала? 0. Но първия ни ще бъде 5 км в София. Си го решила? На 10 октомври 26. Оп. Добре, решил. Ай, как се казваш? И ние решихме. Ние решихме. А? Кажи как се казваш. Аз се казвам Мербайс. Съм 35 години. Ще повярват. Да. Бе ми гости. Ще наблъснат. И това е. Слушай, мега баналния клип. Не, ще го включа това. Няма. Ще го включа. Какво обичаш да правиш през свободно си време? Да спа, да ям, И да спя. да спа и да ходя на фитнес. Да ходим на фитнес заедно. Коя е много яка. Коя? Така би ли ми ходила? Нещо мотивиращо. Човек никога не трябва да спира да вярва в себе си и в мечтите си. Защо? Защото живеем един живот и трябва да се възползваме на макс. Горе ръцете. Какво правиш? Ститка дойдохме на джамбо и тя се оплаква от мене. Сега сме на предпочение да търсим малка проксмокачка за колата. Какво ще чакаме да търсим? За Дани. Да. Видим ли Стич, автоматично се появява Дани в съзнанието. Ние ще ходим на море август месец и търсим маски за гмуркане, обаче има само очила с шноркеле. Май няма цяла маска. Тъпчо. Не си. Колко трябва да взема? 3. Така като миниш 20-те години, рязко почва ти трябва такива работи. Вчера се контузих от спряло положение, даже не се движих и пак се контузих. Жълто пате под дъжда, пляска весело с крила и си пее ей така. Какво е това? Ами не мога, не стига. Като ми е на лампата и аз я виждам. Стига. Намирам мотора, ама не, аз виждам нея. Иска съм, не стигам. Сега, въпреки че съм контузена, ще покажа моите умения. Решихме го. Сега ще взема ионика и Дитке, за тебе барабаните. Ще правим оркестър, нали? Ще правим оркестър и ако случайно ми предстои сватба, рожден ден, нещо подобно. Защо? Извикайте ни. Безплатно. Купон да става. Сега търсим проксмокачки. Обаче май само с търсенето ще се останем, защото абсолютно никъде няма. Не така. Уба! Винаги вземем задната. Хоп! Взехме проксмокачка. Да. И сега се връщаме... Малето е русенски. И сега се връщаме в началото. Какво ще правим в началото? Да гледаме. Чуем да гледаме. Играчките? Не. Тези гирлюци. Пак реклами, пак. Сега ще пробваме някакви кисели купчета. Нали? Топло ми е. Случайно. Чакам. Нищо.
Те даже нямат формата на куп. Зелен искам, ще ми даваш. И аз казвам зелено. Ето това е. И го мириш на оцет. Пише, че е кисело, не знам. Не си купувайте. Какво бе? Кисело ли? Не ме даваш повече. Виж, има розово за Не, момиче. не. Кацнахме в Kaufland. Нали? Да. И какво ще си имаме? Водичка? О, мале, какви готини работи има. Топ. Топ. А там ли сме? Ами не знам къде тръгнах. Аз си вървя. Хора си с срамът си да снимам докато има хора. Много е сложно. Автоматично Дитка изчезна от кадър. В момента, в който видя, че снимам и изчезна. Хората могат да си помислят, че съм на 14 и не на 24, като ме видят как се ми гавя. Какви трикчета правя. А нищо, говоря си. Айде после. Ще му кажеш да вълва. Кой си говори с теб? Само кафе ли ще си имаш? Те питам сега. ли можеш сега? Какво? Само за 2 кафета ли лявахме? Да. Добре. Надявам се това видео да ви е харесало и ако е така, може да го харесате, да се абонирате, да натиснете камбанката, за да получите известие, когато кача следващото видео, което не се знае кога ще бъде. Ще се видим... Все някога ще се видим пак. Чао!